Кампанията ни Васил Левски 140 години жива идея за свобода продължава с предложения към децата от всички училища. Изпращайте ни 3-минутни клипчета, посветени на Левски. Очакваме ги от 5 до 15 февруари. Още за идеята ще видите във Фейсбук страницата на инициативата. Най-добрите предложения ще заснемем с професионална камера. Четвъртокласниците от столичното училище Васил Априлов вече предложиха да нарисуват Левски пред камерата ни, а заради дългите години странствания на Апостола, децата решиха това да стане на фона на песента "Облачеле бяло". Вижте репортажа на Йордан Димитров. Я кажи ми, облачеле бяло, отде идеш, де си ми летяло? Теб нещо затруднява ли те? Очите. Явно безспорно за теб е цвета на очите сини. Да, защото той има много хубави сини очи. Какви реши да са му очите? Зелени? Синьо-зелени. С чужди хора, чужди хляб делило. Само в очите и в косата беше трудно за светосенките. А защо в очите? Много са му странни. Какви са? Изглеждат по друг начин. Уловила си, че в него има нещо особено. Нали? Да. Де си ми летяло, не видя ли тако? Трудно ли ти е да рисуваш Левски? Да. Защо? Защото не е лесно да нарисуваш такъв човек. Не е мислил само за себе си, мислил е за народа и за неговото бъдеще на народа. И се казва Левски, защото е направил един много голям и висок скок на дълбока яма. Общо след целият портрет е доста труден, защото тази личност просто не може да се прерисува лесно. Изключително произведение, ако трябва да съм честен. Благодаря. Доста стилен си го направила. Благодаря. Разбираш от дизайн като че ли? Не съвсем. Да се върна, майка да прегърна.